Проблем остават телефонните измами. При тях имаме сравнително ниска разкриваемост, малко над 10%. През годината са извършени 115 телефонни измами, като щетите са над 290 000 лева. Въпреки превантивните мерки, които се опитваме да предприемем, тези престъпления продължават и дори вчера имаме такъв случай, където измамата е за 21 000 лева. Ами, тая схема е нова. Ние бяхме разлепили брошури по входовете на блоковете, но измамниците се ориентират и схемата е нова. Схемата е да се дадат пари за полицията в помощ на борбата и срещу измамниците.